Здравейте хора, в нашето ново видео в канала. Аз съм Дари. Аз съм Алекс. В днешното видео ще видя дали за 10 минути ще мога да купя покупки за цяло ястие и десерт. Плодове. И още нещо. Ами, нека да започваме. Чакайте само да дам на Али камерата. Така снимай, за да се виждам. Да, супер. 3. Чакай, застанете. 3, 2, 1, стоп. Чакай. Не бързай. Нямам. Засичам ти 10 минути. Да. Оп. Касики? Да, добре, да са по-меки. Взимаме кайси. Меки. Колко? 5. Малко не се чува. Айде стига. Взехме кайси. Кайси налича, десертът е готов. Но да, минута е минала. Тогава Имаш 9 минути. да, ако минава толкова бързо. Не мога да го вържа плика. Добре, не го възвай. Ще го вържа. Губиш време. Ма трябва. Ако не успееш, ще има наказание. Моля. Добре, няма да вържа. Тръгвай. Пометам тестата. Ще правим пица. Пица. Дум. Боже, колко е бърза. Взимаме тесто. Кашкавал и шунка. Първо ти е шунката. Движи се, нямаш време. Остава ти 7 минути и половина. Шунка на лице. Да. Перфектно. Точно. И сега на маслини. Сега ще искаме маслини. И чакаме, няма никой. Викни, извинете, няма да ни чуят. Няма. Извинете! Извинете! Няма там, там не продават маслините, нали? Не. Да. В една малка кофичка е от тези. Да. С. Ето тези.
утре е Великден. Сега ти остават. Нека да вземем нещо друго. Судлет? Може. Айди. Бързичко. Имаш още 4 минути и 80 секунди. Пардон. 40. От тук, от тук, от тук. Този. Тя па си снима нашата на там. Така. Не те си бе. Милката, ягодата. Какъв искаш? Милка ягода. Взимай. Как да взимам къде държа, бе? Ай, това е твоя работа. Еми, това си стига. Ох, боже. Така. Това ли? Да. Друго. Какво? Трябва ли ни друго? Сокче? Може да вземеш. Тихо? Не. Отиваме да гледаме. Колко време? 4 минути. Върви спокойно. Там трябва да се чудиш. Там трябва да се чудиш. Айди отиваме към сокчетата. Даже имаме време за шофиране. Я гледайте. Какво тихо? Не хихо. Не там. Да, там. От тука? Не. Това. Искаме сокче. Това. Да бе, толкова пъти гледам. Тук. Сега да видим какво ще избере. Тия са много хубави. Пластковата. Ще видим дали праскова да изберем. Ще се чудя между праскова. Само не взимай кайсия, че ще се караме. Чекай си ще се. Стига! Значи праскова или... Насян 3 минути. Добре, вземи пластковата. Вземи я. Праскова. Да. Аре сега да ходим на касите. И да, ще се видим след касите. Чук, искаш ли да заснемем? На касите сме. Сега чакаме. Много голяма опашка, вижте. Да види. Успяхме за 7 минути да напазаруваме всичко. Да. Тестото е много приятно насипано. Сигурно. Така. Ще се видим извън магазина, когато сме платили всичко и ще ви покажем касата бележка. Ще се видим. Хора, пишете долу в коментарите, имате 5 секунди да познаете колко беше точната сума на нашето пазаруване. Ами имате 5, 4, 3, 2, 1. Тут, да, изцяло сумата ни беше 23 лева и 70 стотинки. Ако сте писали 24 лева или 23 лева и някакви стотинки, поздравления. Зачитаме го. За победа. Браво! Това беше нашето видео. От нас. Чао!